Благодаря. Благодаря ви много за уважението, за това, че напълнихме летния театър в Стара Загора, защото вашето присъствие тук е много важно както за мен, така и за моите колеги. Сигурно много от вас се питат какво прави кмета на сцената в момента, като предстоят парламентарни избори. Аз винаги съм бил откровен с вас, винаги съм държал да ви гледам с право в очите, с дигнато чело и затова ви казвам. Аз нито ще ставам депутат, аз вече съм бил между другото 2009 година, нито ще ставам министър. Така че аз ще остана след тези избори кмет на Стара Загора, защото това е моя дълг към вас и за това съм поел аз отговорност. Никога не бих изоставил хората, с които работя, а това сте всички вие, които ме подкрепяте толкова много години и заедно променяме града си към по-добро. Логично обаче ще ми зададете въпроса, добре, какво правиш там тогава? Защо водиш тази листа? Какъв е смисъл от това? Ще ви кажа, аз имам 4 основни мотива да бъда водач на тази листа. И аз не го правя, защото лидера на ГЕРБ е казал кметовете да стават водачи на листи. Не, това е причината. Аз го направих по свое собствено желание. Дори съм гледал много голяма част от кампаниите през последните години, които пък наистина бяха много поред. И съм си казвал, сега защо не съм там и аз? Да се боря за това, което всички трябва да направим. Та да се върна на мотивите. Първия основен мотив да бъда водач на тази листа е това, че аз съм отговорен човек. И когато на хората, с които работя, им е трудно, аз трябва да застана до тях. Тук има много хора от спорта, срещнах ги по пътя, докато се качвах нагоре. Вие знаете какво значи отговорност, дисциплина и какво значи колектив. Така че аз ще дам от своя авторитет, от своите познания за тази кампания, за да може нашия отбор да успее да бъде по-добър. На второ място, разбира се, политиката е отборна игра. Аз като кмет сам нищо не мога да направя. Аз работя с моя екип, голяма част от него са тук тази вечер. Така че аз дължа голяма част от успехите, които съм постигнал и на тях. Както дължа огромна част от тези успехи на отбора, с който работим, на господин Борисов, на хората в ГЕРБ. И като говорим, че политиката е колективна игра, община Стара Загора може ли сама да се справи с всичко? Има ли достатъчно средства да решим всички проблеми? Имаме ли достатъчно капацитет? Можем ли без държавата? Ето този въпрос съм си задавал винаги. Не можем, защото ние не сме остров, в който да се изолираме и да можем да си живеем спокойно, без да обръщаме внимание на това, което става в държавата. Така че това ми е вторият мотив да вляза като водач на тази листа. Третият, разбира се, моето лично виждане пък за националната политика. На вас харесва ли това, което се случва последните 3-4 години в държавата? През няколко месеца да ходим на избори, да харчим страшно много милиони, които можеха да отидат за куп проблеми, които да бъдат решени, а ние си даваме парите, които и без това са малко в държавата, за какво? За да отиваме на нови избори и различни хора по студията ни обясняват колко е прекрасно това за демокрацията да няма правителство и че така едва ли не държавата може да си кара по инерция. Не, не може да кара така по инерция. И отдавна чакам да изляза точно на тези избори, за да го кажа. Не може да върви по инерция държавата. Няма как да се случи, защото там трябва да има хора, които да я движат в правилната посока. И затова ние сме длъжни да дадем всеки един от нас своя принос
за една голяма победа на ГЕРБ. Защото аз не виждам никой друг, който през последните години да може да покаже капацитета, да покаже уменията и съответно възможностите да ръководи държавата правилно. Ние сме се получили от своите грешки. Аз знам, че такива са допускани в времето, но който не работи, той не греши. Така че голяма част от вас, които сте тук, и аз ви виждам, които дори сте били членове на ГЕРБ и след това по някаква причина сте напуснали или сте се отказали да гласувате. Аз вярвам, че ние можем заедно да си подадем отново ръка и да вървим заедно напред, защото когато има грешка, има и прошка. И ние трябва да си я поискаме от всички вас, които сте се разочаровали. Затова съм и в тази кампания. И сега ще ви кажа най-важното, за което дойдох на тази сцена тук, да заложа себе си, времето си. Повярвайте ми, не е най-прекрасното нещо човек да прави кампания, защото това означава да се поемат непрекъснато ангажименти към хората, това означава да се лишиш от собствено свободно време, но аз ще го направя, знаете ли защо? Защото има нещо много голямо, което се казва Стара Загора и то е по-важно от всички нас. През последните години останаха много нерешени проблеми, които са свързани с държавното управление. Благодарение на това, че няма правителство, голяма част от тези проблеми са в застой. И тук ще мина към приоритетите, които аз като кмет, говорейки с всички вас, общувайки включително и във Фейсбук, вие знаете, че съм един от малкото кметове въобще в България, които пишат във Фейсбук и отговарят на всеки един от вас, защото считам това като свой дълг да мога да подобря живота на всички хора, които живеят в нашия град. Така че тези приоритети, които съм извел, смятам, че ще одобрите и вие и ще застанете за тях, защото тук не говорим вече за голи думи и за това светло бъдеще, което всички го чакаме 30 години. Говорим за това, което ние сами трябва да си изработим с много труд, с правилна посока и с правилното лидерство. А именно, моля да покажем приоритетите, изграждане на 4-лентов път от магистрала Тракия до град Стара Загора. Виждам архитекти тук в публиката, ще ви кажат защо това е толкова важно. Но мисля, че вие като стоите в задръстването и сами ще стигнете до този извод. Трябва да бъде направен пътя с 4 ленти, да бъдат изградени 4 кръгови движения, едно на летище Стара Загора, едно на Маджерито, едно на Загоре, едно на Птицекомбината, за да може хората да правят нормално ляв завой, когато им се налага да пътуват към Стара Загора. Така че това е първият ни основен приоритет, който трябва да свършим заедно. Преминаваме нататък. Пътя към Нова Загора. Не може да не сте минавали, да не сте влизали в стотиците дупки, хиляди са може би до там, и да не сте си казвали, кога ще го оправят този път? Ето сега ви се дава възможност да се оправи този път. Гласувайки за тази програма, за това, което сме написали ние, трябва да бъдат направени ремонти на много междуселищни пътища. Тук са кметове на много села. Те знаят в какво състояние е четвъртокласната пътна мрежа. И тъй като Стара Загора не е селска община, така има класификация градски и селски общини по европейските програми, ние не можем да кандидатстваме по селските райони, да получим финансиране и затова нашата четвъртокласна пътна мрежа не е в много добро състояние. Какво трябва да направим? Това, което господин Борисов в парламента направи миналата година, знаете ли какво е? По време на така наречената сглобка. Видяхме, че нещата не вървят над добре, но въпреки това парламентарната група и лично господин Борисов поиска от този кабинет поне да свърши нещо хубаво и ефективно.
и се прокара едно решение през парламента всяка година на общините следващите 3 години или 4 да се отпускат средства, които въобще не са малко. За Стара Загора това са 50 милиона лева. Ако тази програма продължи, т.е. ако вие подкрепите всичко това, за което говорим, на изборите на 27-ми, ние ще можем да направим ремонти на тези междуселски пътища, защото те са много важни. Там младите хора отиват да се срещнат със своите възрастни баби, дядовци, родители. И въобще е хубаво да се запазят селата, а старозагорските села са живи и ние сме длъжни да направим за тях много. Продължаваме с ремонт на булевард Славянски и булевард Цар Симеон Велики. Изграждане на продължението на улица Георги Байданов и кръгово съоръжение на пътя за Старозагорските бани. Всички ние искаме Славянска да бъде продължена и да излезе до Старозагорските бани. Това ще даде възможност на живущите в квартал Железник, съответно в Три Чучура, Юг, Казански и така нататък, да минават по друг маршрут и въобще да не се налага да влизат в центъра на града и по този начин да се създават задръствания. Оттам нататък преминаваме към изграждане на кръгови движения на следните разклони. Богомилово и Хрещени, квартал Зора, бившето летище край Стара Загора и Тракийския университет. Всеки ден там стават катастрофи. Това е пътна мрежа, която е част от републиканската пътна мрежа и затова с тази програма поемаме и този ангажимент. Нещо изключително важно за града ни. Бившето летище, което не функционира и което няма как да стане летище поради простата причина, че се намира на прекалено малко разстояние от града и технически не отговаря на изискванията да бъде летище. Но какво можем да направим с него? Можем да го вкараме в индустриална зона Загоре, то е държавна собственост, и да стане част от тази индустриална зона с оглед на прехода, който в момента предстои от въглишна икономика към зелена икономика. Ние трябва да направим така, че там да дойдат инвеститори, да създадат хиляди още работни места и да можем да запазим младите хора в града си. Това е изключително важно. Благодарение на плана за възстановяване и устойчивост, както и на развитие на регионите, можем да кандидатстваме за изграждане на инфраструктура в ключови индустриални зони, като Голеш, бившето АТЗ, където между другото с господин Борисов хорихме преди няколко години, там откупихме пътищата, тъй като бяха частна собственост, ако си спомняте. Така че там трябва да оправим и инфраструктурата, за да може бизнеса да се развива. Същото е в Южната индустриална зона на Стара Загора. Ние успяхме да оправим почти всички улици, канализация и така нататък като инфраструктура, но остана една малка част, с която също ще кандидатстваме да бъде направена. Продължаваме нататък. Изграждане на многофункционална спортна зала. Знам, че я искате. Аз също я искам много. Защото Стара Загора се мечтае за това. И аз се надявам, че до края на този мандат като кмет ще мога да направя поне първата копка, за да започне строежа на тази зала. Оттам продължаваме с една изключително важна тема, докторе. Това е ремонта на университетската болница Стоян Киркович, професор доктор Стоян Киркович, която знаете, че не е в най-доброто така състояние. Така че трябва да направим заедно с нашите депутати, с хората от кабинета, възможно отпускането на повече капиталови средства за ремонт на болницата. А хората, повярвайте ми, страшно много се интересуват от темата здравеопазване и тя може би е най-чувствителна. Аз го усетих, когато направих преди няколко дни рождения си ден с благотворителна кауза за неонатологията и благодарение на вас успяхме да съберем над 100 000 лева за клиниката. Продължаваме нататък. Ще направим цялостни ремонти на
квартал Зора, Градински, ще бъде довършен основния ремонт на квартал Казански, ще бъдат обновени квартал, всъщност парк 5 октомври и парк Алана. Това е благодарение на програмата, за която говорихме, че ако върви всяка година, Стара Загора ще бъде добре, разберете го. Ако имаме кабинет, ако имаме правителство, което да работи искрено и точно за хората, за развитие на бизнеса, за инфраструктурата, за саниране на сградите. Това е начин на България да върви напред. Не е да хванем парите на държавата и да ги раздадем за пенсии и за заплати и с това да приключи всичко. За един млад човек разбирате ли какво означава това? Това означава повече часове работа ще трябва да работите, за да може да се плащат тези по-високи социални разходи. Вие съгласни ли сте с това? Или искате държавата да се развива като една дясна, силна партия, ГЕРБ да върви напред заедно с държавата и да има бизнес, да има развитие за младите хора. Това е начина, по който трябва да се работи и затова аз съм в тази партия и ще продължа да бъда в нея, защото е единствената, която може да гарантира всичко това. Накрая, но не по важност, аз искам да благодаря, разбира се, за това, което се направи през пролета за енергетиците и за миньорите от региона. Има страшно много спекуланти по темата Марица Исток, които ходят и обясняват на хората как няма да можем едва ли не, че България трябва да спре процеса по позеленяване и че комплекса може да бъде запазен в този му вид. Искам да ви кажа, че основният проблем на комплекса не е това, което в момента се случва в Европа. Основният проблем е, че има така наречените емисии, които струват страшно скъпо и които трябва да се плащат от всички хора. Тези емисии влизат в цената на ток. И затова електроенергията е по-нерентабилна на пазара. Това е основният проблем на Марица Исток. Затова единственото възможно решение, за да може да има справедлив преход, беше това, което господин Борисов подкрепи в парламента. А именно да се помогне на мините през държавния бюджет, да се помогне на ТЕЦа, като се отложи либерализацията на пазара на електроенергия, и по този начин на регулирания пазар да могат те да получават една по-добра цена. И другото, разбира се, което ни остана недовършено, и аз съм сигурен, че ние ще го направим заедно, това е да направим така нареченото ранно пенсиониране за хората, работещи в сектор енергетика, които ще пострадат от тази реформа. Защо е важно това? Важно е, за да може всеки един, който излезе от този сектор, да може да получи съответното обезщетение, да получи възможност да продължи да се развива в региона си, а не да търси поминък някъде другаде. Така че имаме този разговор с синдикатите, ще работим по темата да я довършим, така нареченото ранно пенсиониране, или минен отпуск, или всеки му казва по различен начин. Така че това са приоритетите, приятели. Не се подвеждайте по популисти, които не предлагат нищо, а са дошли, може би, още утре ще започнат да отричат всичко, което ние предлагаме. Но ние ги видяхме 3 години какво направиха. Видяхме какви са последиците от това, което те искат от държавата. А именно безвремие, разруха, затова слогана, доколкото видях, е стабилност и сигурност. Всеки от нас я иска и я търси, защото живота стана прекалено несигурен. Освен това, времето си минава. Ние всички бавно и сигурно ставаме по-мъдри, така че нямаме време повече за губени приятели. Нека да се мобилизираме, за това съм тук. Затова съм на тази трибуна. А сега ще ви кажа за човека, който искам да поканя на сцената, че той е основната причина аз да се съглася това да го направя. И ще ви кажа защо.
Когато му се обадих преди две седмици, надявам се, че няма да ми се разсърди, като разкрия това, но то не е толкова лично. Когато му се обадих преди няколко седмици и го помолих: господин Борисов, мога ли да дойда при вас с тези приоритети, с приоритетите на Стара Загора? Той ми каза: заповядай още утре. 9 часа сутринта бях при него, разгледахме ги подробно, направим впечатление, че господин Борисов не е човек, който обещава току така на коляно. Прегледа с експертите всичко, което сме поставили, и чак тогава ми каза: добре, аз мога да сложа своя подпис под тази програма, за което му благодаря. Моля да пуснете слайда с подписа, гарантирано от нашия лидер, господин Бойко Борисов, каневи на сцена. Казах: аз гарантирам, но ти казах, ще си сложиш подписа от другата страна и ако имаме над 80 депутата, тогава важи. С 68 депутата можеш да гарантираш само, че ще ходиш редовно на работа. Нищо повече. С над 78-9 депутата можеш да гарантираш това, което казваш. Макар че, да ви кажа честно, аз мислех, че половината от тези неща, да не кажа всичките, защото на това не са 4 дена, не са 4 месеца, са 4 години. Виждам тук уважаеми журналисти. Мислех, че това е приключено. Аз като си изкарах последния ден, на Стара Загора правяхме 10 милиона за спортна зала. Само че след това всички пари се прибраха в бюджета, похарчиха се, назимаха се пак заеми, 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 заеми. И нито едно от тези неща, които сме ни говорили, не виждам да се случили. Освен инерцията. Даже и това го правихме. Помня, Лили Иванова дойде тук. И това. Какво да ви кажа? Тук изобщо не искам в тази кампания да нападаме или да се занимаваме с другите партии. Те доказаха, че не могат. Толкова. Могат да взимат заеми и с тях да увеличават пенсии. Окей? Левите формации така правят. Само че това веднага се отразява на младите хора и на работещите хора. Красиво звучи да взимаме пари от богатите и успелите и от бизнеса и да го даваме на бедните. Красиво звучи. И аз съм за. Да, ама не. Бизнеса, тези, които създават работните места, те движат държавата напред. Те са иновативните. Те създават прима. Само че този разговор в България вече не се води. Вие знаете ли как се вдигнаха, помните, ние по време на COVID-а давахме по 50 лева всеки месец при 1% инфлация. И хората за това ги усещаха. След това имахме съвещание изпълнителната комисия, дойде Деница Сачева и казва: ПП-тата ще предлагат 60. За да са повече от нас. Викам: вие предложете 100. Щом се надаваме, те така от... Абсолютно на шега. Заклевам се. В парламента от 50 лева ги направиха на 100. ДПС се включиха с 20%, ДДС стана 120 и заминаха. Мятайте, 2 милиона пенсионери по 120, какви пари изтекваха от хазната. Но сега в... да се
Връщаме назад, пак няма смисъл. Така и така. Дигнахме пенсиите, дават се пенсиите, важи швейцарското правило, до тук добре. Само на тези избори са над 100 милиона. Живко. Цялата ти програма не струва 100 милиона. Сиреч, всички тези хора в Старозагорска област трябва да знаят, че не отивайки на избори, не отивайки да гласуват, парите си върват, секциите си върват и 100 милиона си заминават. Нашата държава за 7-ми път е похарчила над 1 милиард да се избираме. И това се приема, няма да им гласувам, ама парите ни ги взимат, за да се гласува. Айде да не го правиме. Защото моите кметове, тук, понеже виждам и на Казанлък, и на Чирпан, и на Мъглиш, аз се ги знам. Те веднага идват при мене с все такива листове. Те не идват с кой да е шеф на компи, кой да е главен прокурор, кой да е вътрешен министър. Въобще не се интересуват от това. Той идва и почва, аз знам кръговите по име. Знам ви кварталите, знам ви залата, знам ви четирилентовия път. И знам какво сме и направили. Влади Горанов ми се обади сега, като идва, вика, бе, що се караш? Не се карам, ядме, бе, хора. Харчиме 100 милиона наши пари държавни, бе. И се чудиме, ще има ли правителство. Излизат едни лидерчета, едни момчета, едни социолози, едни политолози и обясняват как ми като не става, ми няма да стане. Ми няма да стане нито едно от тези неща за Стара Загора. Нито едно. И ние не правим откриване сега. Днеска присъствах на пътиум насам, чух, че ще правят първа копка за околовръстното на Пловдив. Така любопитно ми беше, защото много сме работили по него. Всъщност, бадяр, свещеник, областен управител, кмет, АПИ и започват с 160 метра. Като направят 160 метра, спират. Защото в АПИ има 9 милиона, проектът е 44. Аз след така застанах да погледам. За 4 години, а тръгвайки си, като на вас, им оставих 44 милиона по сметка за околовръстното на Пловдив. Викам, къде са парите? И този човек, то от пепетата на АПИ, кърши пръсти и вика, ми имаме 9. Си рече, сега в новия бюджет, само че спряхме там, от 44 без 9, трябва да извадиме, да им дадеме да докарат поне до кръговото. Разбирате ли? И това е... Да, за това може би аз съм... Мъчно ми е. Защото това сме го правили. Щяхме да сме забравили. Помните казармите, бе, помните парковете, помните тук язмото какво стана. Можеме да ги показваме. Но Горанов, поне той, нали, служи, заради тебе гледа, да те критикува. Викаме, все едно им се сърдиш на хората, а те очакват да чуеш какво ще направим. Ма можеме да го направим, ако имам 80 нагоре депутата. Ако нямаме, не мога да го направя. Не мога да ви излъжа, не мога да ви обещая. Няма ли към това 80 депутата? Ще се видиме пак. Бехме 22, сега сме 18, другия път сме сигурно. Дайте да не го правим. Говорете си с приятелите. Аз сега като гледах листата, колко ни е разнородна. Колко професии има. И ми дойде на ум, абе да се така да се срещнем листи с листи. Те половината ще са приятели, колеги. Ще... Може би те ще се разберат по-лесно, отколкото ние. Все пак, защото в София ме гледат, за да извадат нещо, че или съм нервен, или съм се карал, или ще спираме пенсиите. Те са способни да излъжат и да манипулират. Страшно. Не, няма да го правим това. Просто ще се опитаме да подредиме приоритети. И ще го направим.
Да, с повече финансова дисциплина, повече контрол и първоважните места. Сигурността. Що почвам с нея? Защото вие гледате новини всеки ден. И това, което се случва в Германия, което се случи във Франция, виждате в Холандия, виждате социологически прогнози за Австрия. И всички имат само един белег, една причина да се е случило това. Нелегалните мигранти. Ние преди 4 години бяхме за пример. От това струваше огромна работа. Огромна работа. Тя и дипломацията е огромна работа. И не е за всеки. Но когато събереш във Варна президента на Турция, президента на Европейската комисия, президента на Европейския съвет, президента на Европейския парламент, съвет и комисия, казах, там се решават нещата. Когато дойде султани, катарци, емиратства, Макрон, Туск, Ердоган, Дейвид Камерън, още Макрон в интервюто преди 2 седмици, 3 каза, спомням си Варна. Ма това е работа. Това е занаят. Последните 4 години се изредиха външни министри. Не им помните имената. Ми отвратително изглеждам отвънка. Точно така, както и отвътре. С тая си политика. Как ще ни гледат сериозно, като ние не можем 7 пъти излъчиме правителство? Кой ще ни гледа сериозно? И това зависи само от нас, бе. Сигурност, това го можем. Доказано. Доказано. И аз истински се плаша. И не ви плаша вас, но все пак да предупреда. Ако ГЕРБ не се върне в управлението, да застанем здраво на позициите си, ще започне да работи пакта за миграция. Аз до 2018 не разрешавах да се връщат мигранти. А всички колеги в Брюксел се съгласиха и направихме изнесените центрове за мигранти извън границата на Европейския съюз. В случая в Турция. Плащахме си за това всички, но бяхме спокойни. Сега новите пактове, които се подписаха, кой е вярвал, че Германия, мотора на Европа, мотора на Европейския съюз, държавата, която искаше евро, държавата, която иска Шенген, държавата, която иска Обединена Европа, първа ще затвори границите. А това се случи само преди 10 дена. Що? Защото един намушка хора. Веднага Холандия. И сега ще видите лавината. И ще почнат вътре да ги хващат тези нелегални мигранти, преминали не по официалния ред. И там в центровете почват да питат. Вие откъде дойдохте? От България. Айде в България. Вие откъде? От Гърция. Айде в Гърция. От Италия. Айде в Италия. Помните ли, когато казах, че няма да допусна самолет да кацне в България, ще им спра полетите с един мигрант? И никой не шукна тогава в Европа. Само, че аз съм европеец. Казвах им, това няма да го направя, не защото не се интересувам от вас, а защото съм длъжен да пазя границата така, че да няма нелегални мигранти. Пазя ли границата? Пазя. Видяхте ли? Видяхме. Е, тогава няма и връщате нищо. Да не говориме по 5-6 хиляди афганистанци, карвахме със самолет на година. Тихо, без да разбере никой. С афганистанския премиер тогава казах, виж, ние държиме над 100 бойци. Плащаме за това. Вие сте сигурни, защото ние ви пазиме. Всичко, което нелегално, обратно в Афганистан. На полетите и си ги изкарвахме. Тихо.
И сега излизат знайни и незнайни артисти и дават оценки. Говорят за корупция. И 4 години ГЕРБ е в мазето, в сутерена, изчегъртан. Битка по високите етажи. Чухте ли да има? Но, понеже тогава беше много масирана атаката по нас. Никой не искаше България да е лидер на Балканите. Минаваше всичко през България. Газ, нефт, ток. Всички събития се случваха в София и Варна. И им харесваше и на съседите. Що сега всички почват да надигат глава? Защото няма от кого се плашат. Което има грешката, защото скоро ще има. Скоро ще има. От българите вече считам, че усещат, че тази апатия или това отгоре да гледаш, по-ще им гласувам или не, ма то е най-важното да гласуваш. Защото след това тези, за които гласуваш, те ти решават съдбата. Ето нашата програма е ясна. Ако гласуваш за ГЕРБ, можеш да разчиташ на това. Ако гласуваш за другите партии, всеки да си избере за какво иска. Затова първи сигурност, второ образование. Между другото, Краси, от как те познавам, за първи път говориш как трябва, като политик и... Иначе, като почнеш едно тихо, такова напевно, все едно си виновен за нещо. А никой не е направил за образованието толкова, колкото ние. И днеска ти се държа като политик. Ако трябва, ще идвам с тебе на сцена, за да те хората дори не знаят колко много, те само чуват за двойното възнаграждение и учителските заплати. Колко сме направили още по другите теми. И ти ги минаваш така набързо. Искам това сега да се разработи и с водачите на листове, тези кметове, които ги сложихме, за да може да не викате, бе, той Борисов обеща, ама дали ще стане. Не, заедно обещаваме. Стара Загора няма да се случи нищо, ако ние не сме с теб. Ако ГЕРБ не е победител. Извинявам се. Тук имате един голям бизнесмен, голям олигарх, който беше поименно посочен в плана за възстановяване. ПП-тата си написаха олигарсите по 300, по 400 милиона евро. Помните ли? Помниш ли у кой? Промяната. Така искаха да ни променят. Само че на време ги видяхме, спряхме и те загубиха интерес към плана. Сега се включиха преди една седмица малко, нали, нещо, да изкарат, че ГЕРБ е виновен, иначе плана не го интересува. Големите пари, които чакаме от плана, са в енергетиката. И тук с нашите енергетици много добре трябва да се каже на хората. Парите по плана ще идват в държавното предприятие. Ще идват, за да защитат всеки миньор и работник. Какво се бях разбрал аз на времето с колегите? Ясно, има зелена сделка, има пак за зелен пак, така наречен, вредни емисии, а пък и никой не иска да го троват. Само че ние сме в състояние на две войни, ставайки все по-кървопролитни. Много вероятно е Украйна да няма ток, да няма газ в следващите месеци. Идва зима. В Европейската комисия имаме приятели. Не случайно председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайн и председателя на Европейската народна партия Манфред Вебер дойдоха само на едно място. Само в България. И само при ГЕРБ. Който има акъл да чете между редовете, уважаеми журналисти, да го чете. Ако няма, живи и здрави. Сега имаме прекрасен еврокомисар, който ще отива на изпит. Катя Захариева. Но видяхте, че Европейската комисия я одобри от раз.
И точно този ресор са най-интересните за България неща, Вълчев. Тук Живко също разбира. Не толкова, но иновациите, IT сектора, какво е изкуствен интелект? Хората тук знаят ли, че ние с Дончев, когато давахме пари на времето и направихме инсайт, института, огромни пари давахме. Но ако нещо България може да се похвали днес на световно ниво, е то институт. И сега бюджета има още 100 милиона за него. Ние имаме създаден български изкуствен интелект. Радо, ти знаеш ли? Знаеш. Но той не се бори. Но той може страшно много да помага на администрация, ученици, учители, в живота. Ти го каза много хубаво. Алгоритмите с хората. Но трябва да им го разясните. Искам да използваме тази кампания, не да нападаме други, а да разкажете на тези хора. Те като си отидат сега в къщи, утре като се видят с колежките, да им кажете, бе, знаеш, че има български изкуствен интелект? Не. Ма да ти кажа, да им покажеш инсайт института на снимка, да им покажеш вътре какво е, какви професори работят, какви студенти идват там, от цял свят. Да им кажеш, че от 8 суперкомпютъра в тази Европа, един е в София. Докарал съм глас. Харчи ток, колкото младост. И целият свят работи през него. Сиреч, ние има много с какво и да се похвалим, ако махнеме нихилизма, който ни се насажда, между другото. Ние сме доста горди, но и някак си видяхте един прекрасен матч. Григор Димитров, супер тенисист, Джокович, номер едно. Една седмица никой не говори за матча. А защо не е изпел песен? Виждате дори една прекрасна идея как се е осъществила. Аз един път загубих от Стара Загора на тенис на 10 лева или 100 лева беше колко. И е този. Не стига, че ме накара да се подпиша. Аз съм го бил 50 пъти. Но ме накара да се подпиша и като тия него в фабриката, как се казваше твоите? А? Медина Мед. И гледам на стената моите 100 лева в рамка с подписи си и служил на кабинет. Дали стои вида гитар или само да ме дразни, но събитие. Сигурност, образование. Можеш да обещаваш, защото там има през ББР как да се финансира продължаването на програмата саниране с 100% държавни средства. Това можеш да го обещаваш на хората и всички вие. В здравеопазването с Кост Ангелов, с доктора, където беше, не е само ремонта. Огромни пари се дават в здравеопазването. Действително трябва да се намери този механизъм да отиват до крайния потребител. Колкото повече дигаме парите, дигаме милиарди и се ми казвате на едно место. Е, това не мога свана. Така че сте добре дошли. Също в земеделието, също в туризма. Това са сферите и разбира се справедливост. Но не е справедливост, която искат да ни налагат. Има си общности, съдийски, прокурорски, адвокатски. Те знаят как да си избират ръководствата. Ние да се умеем да избереме правителство. После стигнем до другите, как да бъдат избирани. Ние не можем да избереме правителство, искаме да даваме на къл на другите как да се избират. Пътно не е и сериозно. Във всички случаи трябва да имаме над 78-9 депутата. Щяхме да ги имаме, ако не бяха влезли величи. Толкова вървяхме вечерта. Но те влезоха, разпаднаха се, загубиха на хората гласовете, сега пак се гласат да влизат подобни партии. Който иска да гласува, това са загубени гласове.
и още по-малка възможност да създаде правителство. Просто ние трябва да го казваме на хората, пък те да си избират какво да правят. И доктора накрая завърша с един докторски виц. Отива един пациент, много обичаш футбол, и вика, не мога да спивам. Всяка вика нощ сънувам как мишки играят футбол. Какво да правя? Докторът като тебе бръкнал, извадила на рецепта, казала, ти тези хапчета, тивай, пей ги и си готов. Тръгнал си, той след малко се връща. Вика, бе, докторе, може ли отутре, че тази вечер им е финала? Затова и тази вечер ни е финала на днеска Пловдив и Стара Загора. Пожелавам ви хубава вечер. И дай Боже, Господ да е с нас. Еде, живи здраве!